Здравейте, приятели! Честито Възкресение Христово! Радвам се, че на този ден мога да застана пред вас и да споделям какво означава този празник за мен. Исус Христос умря на кръста за нашите грехове и възкръсна за оправданието ни, за да може ние да имаме надежда за един нов живот. Бих искала да прочета няколко стиха от Римляни 6 глава, от 5 до 8 включително. Защото ако сме се съединили с Него чрез смърт, подобна на Неговата, ще се съединим и чрез възкресение, подобно на Неговото. Като знаем това, че нашето старо естество беше разпънато с Него, за да се унищожи тялото на греха, за да не робуваме вече на греха. Защото който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христос, вярваме, че и ще живеем с Него. Всички ние, които сме приели Исус Христос като наш Господ и Спасител, имаме надежда, че един ден нашите тела ще бъдат възкресени. Аз съм участник в това възкресение. Мъртва съм за греха и съм жива за Бога. И живота, който живея, го живея за Него. На този ден също искам да благодаря на Исус Христос за това, което направи за мен. Бих искала да се обърна към невярващите. Вие имате ли такава надежда? Приели ли сте Исус в сърцата си? Ако все още не сте, от сърце пожелавам на всеки един от вас в най-скоро време да предаде живота си на Него. Амин. Бъдете благословени. Честито Възкресение Христово!